Аз съм добър, се отключваме, дай се. Той ли се, брат? Спортни, аз ще карам... Каква вода, бе? Аз първо тях... Ти се портни по-добре. Бате... Готов. Я се телепортирай сега. Прекачвай се от едно. Я ми затвори вратата, де. Затвори ми вратата. Следвай ме, ама без шифта. Чули? Чакай да си оправя. Надолу. Аре. Без шифт. Гонги, бат. Дай газ. Следвай ме. Ама ела от другата страна. Аре до края, от тази страна и от другата страна ми идеят. Виж къде съм, бе! Виж ли къде съм? И отиваме до края и после от другото платно, дет си сега тия оттам се връщаме до тука пак стоп. Върви назад, не и напред. Аре... Че аз си я поуправя малко. Аре, идвай, де! Аре, идвай! Настигнах. Какъв шифт, бе? Папах! Човек, папах! Аз правя... Дрифт 10 000. Ей, се тъпа до тебе. Къде сме? Не мога. Чакай, видим се. Да? Че аз да си взема колата, което искам. Все едно гравитация сме пуснали.